Здравейте от магазин Герака. Представяме ви поредният артикул от продуктата ни гама. Това е стоящ сместел за мивка в баня. Моделът е доста интересен и определено заслужава внимание. Конструкцията му е доста различна. Той е съчетание между правоъгълни и овални форми, а същевременно аератора е плосък тип, каскаден, при който струята е свободно течаща, не аерирана, както при стандартните сместели. Ръкохватката също е доста интересна като форма. Освен това е с покритие в мат т.е. по нея е по-трудно остават пръсти от и пръски от вода. Сместелната глава е керамична от висок клас, а тялото е изцяло месинго, а по... с покритие хром. Освен това, като габарите и наклон на чучура е доста добър и при на водата струята влиза достатъчно вътре в корито на мивката, така че може да бъде максимално удобен за ползване. Към комплекта са му добавени крепещи елементи и гъвкавите връзки, така че готов за монтаж и употреба.